Здравейте! Сега слизме долу. Само да си оправим букта. Сега ще чакаме сладко от един човек. Ще сме му дали една кофа с череши. Една кофа с череши. Или вишни. Хей, малката, с теб ще правим сладката. Три-четири дена. Я ще бъда за 3-4 дни. Или за 2 или 3. Кой знае? Хей, малката, с теб ще правим свирката. Краси, юни месец, верно ще ги дойде. Юли, бе! Юли за 2 дни. Не, юли за 5-6 дена. Ти чуваш се какво говориш, бе? Добре, за 5 дена. Касовата докарам в юни месец, не знам, ще решим на коя дата, ама до такова, ще дойдем за 5 дена, тук и се отиваме. Да, бе, за 5. Аз тук... Значи, събота, неделя, понеделник, вторник. 4 дена не може да изтрая тук. Само тия. Ами сряда, четвъртък не можеш ли? Малко трудно. Но ще издържа до четвъртък. Айде сега да не мислим за юли месец, нали? Юли след около 10 на дена. Малко на така, малко на отиде, защото Русотам, той се грижи и за тебе, Той се грижи за дядо. и за дядо, и не може да се отиде му. Знаеш ли клип? Оплаква се за... Хей, малката! И там Тета, винтейката! Не. Видите, има някакви столи, да не... Да, сутринта. Ти имаш ли? Да, чувам ги, но после пак се заспивам. Чувам ги сутринта, обаче не ми пука. В Пловдив, бе! Ще видиш един сови тук. Сред бял ден. Те сови ще видиш. Има да Налеше ми на вода. Налеше ми на дъжд и вали. Нормално, и там има чешма. Пък и там е мокро, тук е мокро. И как ще вали? Като горе е чисто. Има малки обачета, ама. О, има някой. Питаме. А той ли? Ами. Здрасти! Това той. Може би. Не, е той. Да пием вода. Това е чешмата с водата. Чистата водичка. Коя бе? Коя е къща? Самолет, въртолет, давай газ. С детето. С детенството. Виждате ли там? Има едно нещо. Това нещо. Където Пуш, пуш, пуш. харесваш шикарка? Да ви разведем. Това е нашата градина.
кокошки! Много са красиви. Бидонче с вода. Кокошите и яйца. Някакви неща, може би ягоди, някаква череша или нещо си. Това дюля, мисля. Това тиква, нали тиквички. Камък, стъкло, камък. Тиквички. Стъкло, някакви неща. Бидон с вода. Може да има череши, ягоди, така нататък. Това са домати. Това са картофи. Това трябваше да са рози, ама. Това са цветя. Това е нещо, дето складираме водата, ама то и празно, защото виждате, сега е мокро. Няма още за да полееме. Така ще се вода цветята, ама все пак. Преди тук някъде имаше вода. До ръба. И това са рози. Това някакво цвети. Това не е къщата. Виждате. Това са съседите. Това не е Мивка. Това е чешмичката. Това не е нещото. Това не е... Какво е това? Какво е това, бе? Какво е това? Какво е това нещо? Антре! Не знаех, че е това. Сега не виждаме в болния какво. Нема. Какво точно бъде? Сега ще се катерим. Малко трудно с ръка. Вече сме на високо. Боже! Малката. Стига. The sunset. Папо, кажи здрасти. Папо. Те. Какво става, бе? Не си показвай големия шкембак. Големия тарбух. Тела, мен ме мързи. Ох. Снимах го. Как се приби? Ой. Стига се прибива, бе. Забихме един ремикс. Аз го си, бе, то стрън. Този крак е му трън. Я има удари, бе. Ето го, отгоре, просто ето. Чай, че не мога го фана. Ето и нещо. Чайте. Ето с огромен бор и той орех. Да го придобиваме нашите златни орехчета. Нашия враг приближава. Айде, бе, не казах след 10 минути, че идва. 8 часа, няма път да забравиш мъжа. С 6 ма пусна, който друг път аз ще не се ще бъде. Сега. Не казах, че до 10 минути ще е тук. 10 минути. Ма стана вече. Станах цели 10 минути. Добре, вече минаха 10 минути. Аз ти, дай да кажа. Застив, колеги! Вижте какво, виж какъв тъч скрим. Скрим, бе! Виж какъв тъч скрим. Дето му счупих екрана. Счупено от мен. Това няма ли мъж? Кога? 9-та година. 2009-та.
Че имаше 4000 лева, бай. Мале! Сега има 4000 лева. Мале! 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 Да не си казвам. Записа ли го това, което казах? Това го записал, това къде го казахме за 4000 лева. Що? Имах теб такава факта. Виж, Искай да стане. Леко, бе. Искай да стане. си на бяла кола, нали? Да. Вече не скандал. Каква му е колата? Ето го е. Си на бяла кола. Ето го. Той ли е? Той лева. Ето го. А че той не е бял, бе? Сило. Ай! Ето го ви го, той ли е? Да, той е. I'm gonna be too on to so. Той е. Ето го, той е. Дадоха някаква мистериозна кофа. Да видим какво има вътре. Отваряй! Йо, майде. Някаква кофа с хляб. Кофа с хляб. Дай ги, зрители. Това беше големия подарък. Кофа с хляб. Жена е. Кофа с хляб. Подарък само за вас. Цяло една кофичка с хляб. Ай, той не бил хляб. Това били някакви стотики. О, вижте, чакай. Значи, това са вафли, бисквити и някакви крекери. Ай, аз ще бърката. Сега ще насладим на тази вкуснотийка. Че той един е спукал, с другия ще се спука. Да закуска вафлички. Идеално. Това не ме снимаем. Как няма с... Не си едно. Ядене. Снимаме как грам. Няма. Мисия 2. Ядене. Мисия 3. Ядене. Мисия 4. Ядене. Добре, че не го видяхте. Ой, той ме научи така. Да е по-малко хляб. Сега ще затворим нещата за утре за закуска. С... Завърши бе капа. Има 3 неща. До утре ще ги изядем за закуска. Чакайте малко. Да, разтворим това. Ох, извинете.
седи. Ма не ме разбра, че го снимам. Ама аз бях тих. Яма. Не. Мисля, че те са най-вкусните круасани. Тези хемор. Мисля, че те са най-вкусните. Според мен. Баба, виж, за това да ме снима. За кого тебе така имам такова ще? Дръж! Че не ме виж, се пръмна? Ела да снимаш. Ела бе! Ела да снимаш. Ела! Чакай да снимам това обратно. Ето и го дръж. Виж, така ли? Да! Ай! Ай! Искаш да дойде мотор? Това беше мотора на мотористите. Не, снимам. Снимам. Тя бе да го кача. На хата си на ти. Пети ми сипа обувките. Вижте. Аз не съм момичета да са розово. Просто този човек. Ей, този човечец ми ги развали. Я сам се иска да го отрепа, ама те са стари и без това. За един път заваряха му работя в долна варианта, вика. Утре няма да ходя тук. Например, защото канем с моите си идват. С тя това половина режа с това.
Той може да не е ял. Бабо, До нашите мрежи нещо. ти храни ли кучето днеска? Защото той ще го... Сега тук ще такова и ще го затваря това. Доктор, Значи, може главно. Ух. Има така горе, бе. Ку-ку. Аз не пръднах. От някъде е мотор. Само не дай се да настъпа акитата. Защото е гадно. Вярвайте ми, гадно е наистина. Това така горе, бе. Това така. Това така горе, бе. Ко? Ето и качи се. Дай лапа. Гледай така. Почва. Вот кама. Кучо. Ей, слушай, ма! Не облизва решетка там мръсна, ей! Ела! Ела, бе! Куче! Стига му толкова сгален днес. Стига му толкова. Снимали го? Да? Зелен камък трябва да изправи. Това е въж. Къдрево. Стават едни такива розови стават. И какво е това син камък? Разпортиком да се обеззаразяват. Аха. Имаше малко засушаване. Няма да е съхли, тя са оправя. Не да не е съхли, да няма нас. Тук имаше някъде, къде беше имаше една хубава имаше тук преди години. Праскова. Тая е хубава. Аз имам такова, Две имам.
Обаче тази година нищо няма. Миналата година имаш 5-6 тази година. Може би Роза ми ги донесе от там, дето не от тук. От... Дето пресаждат там. грозното за сега е... Гром тази година много родим. То е след това безплатно. Да, веднага. Нас днеска почна да пуска. С... Да пуска с сира и с топаз. Какво беше другото? Самолетна слага, дори Агрия слагаха миналото пускане беше с агрия. Май пака, не. Топаз беше с агрия пак. Агрия е този заместител на Норилето. Да. Аз имам тук се дам. Това много силен препарат и го унищожава всичко. И затова имам дъваната имам. Защото аз оттам, от Марин, ще викам, дай малко, дай си бурканче. Ние много силни двамата с Марин. Не се замахай.